Днес ще видите защо интериорното почистване на този автомобил ни отне над 20 часа. Също така ще видите защо беше нужно да разглобим интериора до това му състояние. Днес имаме този Мерцедес за пълно интериорно почистване. Ако трябва да бъда честен, автомобила не изглежда плашещо мръсен, но още с отварянето на вратата, лошата миризма си казва думата. Започнахме с оглед и външно измиване, след което нанесохме Glossify покритие на Cleantol, за да върнем дълбокия блясък. След това се заехме с интериора, свалихме седалките и напръскахме мокета с Dual Clean, за да навлъжним боклуците. Преминахме с прахосмокачка, а по упоритите замърсявания извадихме с винтоверт и четка, отново прахосмокачка, докато мокетът не бъде готов за по-дълбокото пране. Седалките изпрахме с InCleaner, пара и екстрактор, а същия процес приложихме и върху мокета. Вратите почистихме с Dual Clean, а прозорците отвътре забърсахме до блясък. След сглобяването на седалките преминахме към таблото и централната конзола, отново с Dual Clean за перфектен финиш. Накрая подготвихме автомобила за издаване. Ето го вече готов, освежен, почистен и без лоша миризма.